Здравейте, приятели! Аз съм Дарина Гаджурова и съм щастлива, че мога да ви посрещна в минутите на седмичното телевизионно предаване «Фолклорна трапеза». Основната идея на предаването е да ви потопим в музикалните и кулинарни традиции на старите българи. В рамките на един час всяка седмица ние ви показваме все нови и нови открития от света на фолклора, бита и кухнята на предците ни. Още една стъпка напред в нашата издирвателска работа ще направим и с този брой на фолклорна трапеза. Днес предстои да видите приготвянето на няколко ястия, характерни за Великотърновския край. Също така предстои да видите и чуете и дозина музикални изпълнения. Налице са всички предпоставки и този път да си прекараме добре. Вие останете с минутите на фолклорна трапеза, а ние започваме работа. Добра среща тук на ваша територия в село Драгижево за втори път. Фолклорна трапеза ви гостува тук. Нека да кажем на зрителите какво следва да видят. Този път с какви рецепти ще се представите? Здравейте! Този път нашите самодейки решиха да се изявят с традиционни местни ястия, характерни за лятно-есенния сезон. Предимно постни, леки, характерни за топлото време. Този път те ще приготвят за вас таратор, това е Нетка Енева. Марика Конакчиева ще се представи с яхния пилешка с лук. Зеленчуковата мусака ще бъде приготвена от Марика Коева, а зеленчуковият медальон от Христинка Петкова. Много интересно ястие е пълнен патлажан, приготвен от Върбинка Гуглева. И десерта ще бъде торта с тиква, приготвен от нашата кулинарка Златка Йоргова. Менюто е богато. Много богато. Както вече казах, през лятото и през есента има много зеленчуци, които предполагат възможност за много фантазия и много интересни ястия, характерни за нашата българска традиционна и местна кухня. Нека да кажем на зрителите, че в момента се намираме в читалище Развитие. Няколко думи от историята на това читалище. Кога е създадено то? Миналата година, на 1 ноември, ние отпразнувахме нашата 120 годишнина. Читалище в едно малко населено място, с богата история и с много традиции. Читалищата днес, особено в малките села, са мястото, където се съхранява най-вече българщината и всичко традиционно, което вече в градовете почти го няма. Благодарим на самодейките възрастни, благодарим на децата, благодарим на всички младежи, които се включват във всички наши различни по вид мероприятия, всеки със своите способности и заложби и показва всичко най-добро от себе си, за да покажем, че ние, драгижените, имаме място в цялата пъстра фолклорна история на нашата държава. Читалището е приютило и пенсионерския клуб, нали така? Да, в сградата на читалището в село Драгижево се намира и пенсионерския клуб, с който читалището работи много добре, винаги в синхрон. Заедно поддържаме всички местни традиционни празници, участваме и на други мероприятия с фолклорен и кулинарен характер и винаги работим заедно, защото съединението прави силата. Точно така. Драгижево ми се вижда променено. Имате и детска площадка, и нов парк. Имаме нов парк, да, на който се радват най-вече младежите и децата. И майките със своите малки дечица имат много хубаво, сенчесто, красиво място, което предполага възможност за отдих от мора. Имаме и нова фитнес площадка, която те първа ще бъде открита и на която особено младежите и децата, учащите се радват много. Драгижево се намира съвсем близо и до Лясковец, общинския център, и до Велико Търново, областния център. Голямо ли е селото? Колко души живеят? По статистика около 800-900 човека живеят тук, но имаме деца, малки деца имаме, нямаме училище въпреки това. Децата учат преди всичко в Лясковец, част от тях в Горна и в Велико Търново. Имаме все още и детска градина. Няма много деца там, но за сега градината работи и се радваме на техните весели и звънливи гласчета. В последно време се задава един друг въпрос. Чужденци имате ли тук? Чужденци имаме много, които и тук живеят и ни помагат, особено в читалището, за много традиционни празници наши, които
ги има и при тях, като Коледа и Великден. Имаме в края на селото по пътя за Мердан един чудесен къмпинг, който приютява туристи от цяла Европа, дори от Австралия, Америка. А техните собственици са едни прекрасни хора, които помагат и на читалището, и на пенсионерския клуб. Ето така. Добре стоят нещата при вас и сте добър пример за цяла България. За дружни, единни и устремени в това да запазвате и развивате фолклорните традиции. Предварително ви благодаря за гостоприемството, което ще окажете днес на екипа ни и за усилията по подготовката на този снимачен ден, организацията тук и всичко останало, което съпътства едно такова заснемане. До нови срещи с вас, а ние започваме да снимаме рецептите. Благодаря и аз си пожелавам до нови срещи с вас, защото с вас е винаги интересно и приятно. И това дава възможност на всеки да развие своето и кулинарни знания и желание да твори нещо повече. Тук сме в Народно читалище Развитие, където ще заснеме днес няколко рецепти от местната кухня на Драгижево. Време е да видим първата рецепта за днес. Нека да уточним какво точно ще приготвите. Ами за днес ще приготвя таратор, домашен таратор, който постоянно си го... Винаги си го приготвим в къщи и по същия начин ще го приготвим и тук. Как се казвате вие? Нетка Стоянова Енева. Госпожо Енева, вие сте първата, която открива този брой на фолклорна трапеза. Всички можем да правим таратор, но друго си е да видим как го правят тук в село Драгижево. Какви продукти ще използвате? Ами най-напред ще използвам краставици. От градината, вероятно. Да, домашната. От домашната градина, след това копър ще сложа. Също слагам смлени орехи. Чесън, който също сме се го произвели в нашата градина. И вече след това захар и сол, оцет, олио. И накрая разбивам млякото, което е също от нашата ферма, от къщи. Имаме си овца, имаме си кози. И накрая слагам и вода и това всичкото става за 6 души, за 6 порции по право, таратор. Веднага ли се консумира таратора или е добре веднага, да престои? Да, веднага го консумирам, може да се остави и за на другия ден, след като го турим в тая ваничка, затваря се хубаво, може да се остане и за на другия ден в хладилника и става още по-вкусен дори. Нека да видим как приготвяте краставиците. Краставиците си ги обелвам и след това си ги настъргвам на ириндето, където тук и във ваничката се събират. И става бързо. И става по-бързо и по... на мене ми по-приятното и затова... Какъв сорт са краставиците? Това е гергана и има двете от тях. Едното е гергана, двете са свежа. Режат и на купчета. Обаче аз предпочитам, пък и като сме вече възрастни хора. И по-ми и приятното и да... Чувала съм, че след рендосването или нарязването на краставиците добре трябва да престоят известно време осолени. Това вие правите ли го? Не, аз си ги осолявам тук в ваничката. За зимата може да се накълцат на купчета и да се прибери във фризера. И зимата може да се прави пресен таратор, нали? Или пък сух таратор, както го казват, с седено мляко. Тук правите ли такъв таратор само с вода и оцет? Преди години е правено.
обаче сега въобще не го използват. Казват, че за големите жени добре е да, този дар. Да, е така, ама едно време хората са ходили на къра и са работили, купаяли, са женали са, пък сега ние вече позабравихме как се вършат тези неща, тъй че. Какъв е живота в Драги живот? Не? С какво основно се занимавате? В Драги живот повечето останаха пенсионери и тук в завода, където работят младите. А кога е празника на Драги живо? На сбора на 24 май. Как минава тук? Гости като додат, събират се вкъщи и така. И тъй преминава сбора. Какво се готви за сбора? За сбора обязателно са мята агнев в пеш. В нашето семейство рядко не помня дори да сме оставали без агнешко. И то в пеш да е мятано. Има ли все още от старите пещи направени по дворовите? Че ние вкъщи имаме направена пеш и си печем. Ама повечето хора ги занимариха. Те няма. Ще купи половин на агнеше си го и електрическата печка и това е. Беги. Така, приключихме с краставицата. Ще настържа сега чесъна. Него по-наситно. Да. Смесвам с краставиците, след това ще нарежа копъра и тогава вече го усолявам. То не е като нещо да се мята, нали, в фурна или да се печета и в тавичка, че да го оставиш да се овкусява. Доста голямо количество. И така е по-вкусно. Да. На агнешко, когато мятаме ориз, дробинята, дед го казват, също отива много копър. Както и на таратора. Дори иначе краставици, като си нарежем тъй за салата, или смесена салата да направя, пак слагам копър и въпреки, че няма сега зелен чесън, ще стръкна една главичка от тос и домати, краставици и си отива. Какво основно готвите тук през лятото? През лятото готвят, повечето се готви лятна манджа. Това е изпражва се лук, изпражва се ама да има за червен пипер. И като се изпражи червения пипер, после се слага и домати и усолява се на вкус. Сега с какво продължаваме? Тук ще сложа една супена лъжица захар. Това за първи път го виждам. Така ли? Да. И чаяна лъжичка сол. И краставиците, и копъра, и чесъна, дори и орехите имат нужда от овкусяване от солта. Слагаме и 6 лъжички смлени орехи. Те са толкова, аз съм ги мерила.
Споменахте за оцет. Оцета и олиото най-после, след това, как го объркам. Както казах ти, да може да се овкуси с сол. Сега ще турим. Две супени лъжици олио. И супена лъжица оцет. Сега ще разбием млякото. Разбъркла се хубаво и трябва да стане както трябва на вкус. Еми, това е. Уважаеми зрители, видяхте как се прави таратор по Драгижевски. Уточнявам отново, че продуктите бяха за 6 порции. Ще помоля госпожа Енева да сипи от таратора в тази стъклена купичка, за да видим как изглежда. Гъст е, наситен на продукти. Да, така го харесваме. А може ли да се аранжира с нещо отгоре, примерно още орехи или пък магданоз? Може, като с още орехи може, може и с листенца от копър също, ама достатъчно вътре сложих и зато и не съм оставила за вън. Благодаря ви много, бъдете жива и здрава и до нови срещи, а нека зрителите да се приготвят да си запишат рецептата. Таратор по Драгижевски. Необходими продукти: краставици 2-3 броя, копър 1 връзка, чесън 2 главички, орехи 6 супени лъжици, захар 1 супена лъжица, сол 1 чайна лъжичка, олио 2 супени лъжици, оцет 1 супена лъжица, кисело мляко кофичка и половина, вода 300 мл. Фолклорна трапеза продължава и както отива на предаването с още едно кулинарно предложение. Този път той е на госпожа Върбинка Гуглева, нали така? Откъде сте, госпожа Гуглева? От Драгижево. Местен жител на Драгижево от времето? Да. Не, постоянен. Постоянен жител. Какво ще наготвите днес и то специално за зрителите на фолклорна трапеза? Пълним патлажан. Защо избрахте точно тази рецепта? Защото е лятна манджа и бързо се приготвя и по-сухичко и като деликатесно малко. Отглеждате ли си патлажани вкъщи? Моят патлажан е тос, малко и по-дребничък, но чисто екологичен. Точно така. Какви продукти изисква тази рецепта? Какво ще използвате като цяло? Каймичка, кашкавал за най-накрая да се сложи, лук и морковче да се изпържи, с вътрешността на патлажана да се изпържва и солчица, черпи, пир и чубърчка. Така, с какво се започва най-напред? Най-напред патлажана се обелва,
издълбава се, леко се запържва да може по-мекичък да стане. И вътрешно, след това се изважда в тавичката, вътрешността му се нарязва на купчанца и с лука и с морковчето се изпържва и с каймата всичкото подправя с подправките, напълва се пътлежанчетата и отгоре малко олио се поливат и водичка малко в тавичката и се пече. Изглежда лесно и бързо, но нека да видим точно как се случват нещата. Най-напред, вероятно, ще подготвите патладжаните, да? Често ли правите тази рецепта вкъщи? Когато си додат децата, те не обичат много воднисти манджи и затова им правя по-сухички. Така както ми описвате, може и за мезе да мине. Да. Сега ли е сезона на патладжаните? Кога зре? Сега е. Сега е. Август, септември? Да. Съотношението на продуктите за колко порции? Ами то зависи от големината и на патлажаните. Тук, когато са по-едрички, по две половинки. Едно патлажанче на две половинки с малко друга гарнитура може да стигне. Ако не, и повечко. Той както и за по-дребни патлажанчета, за три порции може да стигнат по три патлажанчета на три половинки. Вие участвате ли в фолклорната група? Участвам. Разкажете ни повече за живота на фолклорната група. Какво се случва при вас? Ами хубав ни е живота на фолклорната група. Много изяви имаме. Много фестивали сме ходили, спечелвали сме и сребърни, и златни медали, и бронзови. И тази година бронзов имаме, за съжаление, от Пряпорец, Старозагорско. На Китян имаме златен медал, на Хисаря имаме сребърен по-миналата година. И тук на разни мероприятия, празници в селото, изнасяме пак програма. Имаме къмпинг на англичаните и там като има група и там ни канят и там им изнасяме програма. И са много доволни групите, англичани, английски или холандски. Интересно има. Да, много им е интересно българския фолклор. 14 жени сме в групата. От кога съществува тя? Значи много отдавна. Те смениха ръководителите. Не мога да ви кажа точно. 10 години, 20 години сега прави клуба. Групата съществува с почти с тези ръководители и с този състав. А преди това имало други ръководители. Изпълнявате предимно обработен фолклор, нали така? Фолклор, да. Ръководителът ни е много добър, маестро и Цветанка Христова от Мердания идва и тя ръководи и нашата група, и на Мердания, и на едно друго съседно село и много добре квалифицирана. И ние се стараем да оправдаем доверието. Какво ви привлича в този състав, защо толкова дълго време сте в него? Какво най-вече ви допада? Допада ни, обичаме да пеем и малко по-весело и с групата, и с колектива. Се разделят на по две. На по две. Личи се, че много пъти сте го правили. То не е трудно. Става като лодка. Да, това пак после се вкарва вътре. Тези патлажани ще престояват ли
или направо се готвят? Направо се готвят, се пържат, защото да не почернят. Аз се можеше да ги обиле и навънка или вкъщи, но почерняват, зато и ги приготвям тук направо. И бързо трябва да се пипа? Бързо, защото могат и да се посолят, но трябва да се отседят, да не почерняват. А тъй, като се пуснат мазнината, веднага не почерняват. Това е втория етап от подготовката на патладжана, а именно неговото изпържване. Тук съвсем малко им трябва. Съвсем малко, да. Започнали, да. Вътре мазинката и то става бързо. Защо се прави това запържване на патладжаните? Да помекне и да събере повече смес. Пълнежа. След като патладжаните вече са подготвени, сега преминаваме към подготовката на сместа. Да, резва се на купчета, така ли? Това ястие може ли да бъде приготвено през зимния период? Ами, то сега има зеленчуци пресни навсякъде по магазините, може да бъде. Къй има винаги. А как съхранявате тук патладжаните? О, не можем, пресни не можем да ги съхраним. А консервирани? Ами, консервирани, за то свет ястие пак не могат, защото трябва да са пресни. Консервирани, печени само съм съхранявала. В буркани или в фризера на кьопало да се правят. Какво друго готвите с патладжани? Буркани. Ами гювеч може да се готви с патладжан, с картофки, с всички зеленчуци. Котлона е горещ, олиото също, така че можем да продължаваме. Сега слагате лук и моркови. Моркови, да. Една главичка лук и един по-малък морков. Почти всичкото заедно. То малко му трябва да се пържи, защото после се пече пак. Колкото да се вкуси може. Какво остана да се добави към сместа? Черен пипер и солчица. Чубрица, черен пипер и сол. Количеството е колкото прецените. Колкото преценим да не е много люто, зависи от вкуса на солчицата. Тук мога да го смъкна вече.
Сместа вкусена и запържена се поставя в патладжаните. Успявате ли да съберете всичката смес или винаги остава от нея? Ами успявам май да я събирам, а сега да видим. По-лесно е може би с по-големи патладжани. Те малко от тавичката на малка доди. Но мисля, че и така се получава. По този начин се изпичат във фурната сега, нали? Малко вгоре олио им се посипва, полива и мъничко и водичка малко се налива. Тя почти не извира, защото тя си извира водичката, остава на олио само. Последни приготовления преди да сложите тавата във фурната. Казахте вече малко олио и малко вода. Патладжаните изглеждат готови, сега остава само да се добави малко кашкавал. Но това е по желание. Да. Той също ще се запича, нали така? Съвсем мъничко за една минутка, само да се разтопи. Идеята да е по-богато на вкус и по-красиво. Сега връщаме във фурната за съвсем кратко и изчакваме. Ето как могат да бъдат аранжирани тези патладжани, които ухаят в момента много апетитно. Благодаря ви за тази рецепта. Бих я определила като много идейна, вероятно ще е и много вкусна. До нови срещи, живе и здрава да бъдете! Благодаря и приятен апетит, на който яде тази манджа. Пълнени патладжани. Необходими продукти. Патладжани 3-4 броя. Лук 1 глава. Морков 1 брой. Кайма 0,5 кг. Олио 50 мл. Сол, черен пипер и чубрица на вкус. Не!
рецепта на рецепта и от песен на песен. Ето ни и до финала на предаването. Приготвили сме една рецепта, която е десертна. Какво точно ще бъде? Ами, торта с тиква. Или тиквена торта. В момента аз вече съм сварила парчетата. Тиквата трябва да се изчисти, парчетата да бъдат без кора и да се карамелизират. За целта в тенджерката, тя вече изтина, съм сложила една чаша с тези чаши. Това ми е мярката за продуктите. Сложила съм една чаша захар, карамелизирах я и върху захарта половин килограм изчистена тиква. След сваряването тиквата я вземам и прецеждам, ще я прецедя тук в кефгира. Докато се изцеди тук с решетъчна лъжица, слагам в кефгира да се поизцеди. След карамелизирането и сваряването, аз малко повече съм сложила, ако се наложи, ще остане от него. Сложила съм две пакетчета обикновени бисквити. Обикновено ги чукам, снимала съм си дървеното чукало, с чукалото, обаче предпочитам да ги начупя на ръка, защото парчетата остават малко по-компактни, когато попият сока от тиквата и когато се нарежат, малко приличат на мраморна такава, мраморен вид имат и са по-симпатични на глед. Сега аз предпочитам такъв десерт да направя през зимата тиквен, защото всички продукти, с които работя, са много скромни от финансова гледна точка. Тиквата се произвежда в къщи, орехите ги има в къщи, значи купува се само галетата и бисквитите, които са така не много скъпи, най-обикновени. И другите бисквити, които са малко по-луксозни, са рунливи и не са подходящи за нашата цел. А това сладко от какво? Това сега, след като наредя всичко, объркам тортата, обикновено се слагат всевъзможни други плодове, консервирани, може и консервирани прецедени. Зависи от сезона. През зимата обикновено няма много плодове и аз тук съм нарязала сладки от смокини. Понеже в Драгижево всеки дом има смокините и един от овощния вид, който се отглежда с желание. И зато и съм вместо. В оригиналната рецепта се предпочита карамелизирани портокалови корички. Обаче през зимата и на село рядко се намира портокали. Трябва да се отиде до града да се купя. И зато и ползваме той, което имаме в мъзата. Тортата се прави много бързо, не се пече. Прави се с удоволствие от домакините, защото обикновено какъв сладкиш да бъде. Има риск при печенето. Я фурната няма да проработи както трябва, я ще прегори, я ще остане сурово и т.н. Пъкто и става направо, забъркваш и тортата е готова. И освен, че много бързо се прави и много за калориите не е калорична, но е много полезна от към витамини и минерали. Тиквата е богата на витамин С и особено на каротин. Ако обязателно се вземе тиква, казано при нас балка, тя се казва кестенка. И сега не знам колко е уместно да кажа, че от семейство тикови, към които принадлежат и краставиците, едините и пъпешите,
И въпреки, че се дава привес на краставиците, защото по-леко се отглеждат и целогодишно се ползват за салата от парници, от полско производство, но тиквата е много по-калорична от краставиците и от дините и за туй. И името на всички от туй семейство, което споменах, са от семейство тиквови. Имат едно много интересно латинско название кукурбита пепуцея, което се запомня много лесно. И е така предпочитана за храна. А стават ли тиквите в Драгижево? Имате ли големи реколти? В Драгижево, във всеки двор в момента се произвеждат тези тикви, балките. Тя се казва кестенка, марсумък, голяма тиква. Произвеждат се цигулки, произвеждат се обикновените, дето им казваме свински. Едно време във всяко ненасъждение, отглеждане на царевицата се слагаше и обикновената тиква. Когато се прибираш, даже с покаруци се прибираш обикновената тиква и във всеки дом през зимата, всеки Божи ден се слагаше по един голям котел да се свари за животните и се отделяше за храна на хората, като се правеше един десерт, който сега е забравен, казва се кумбаста. Вие сте го чували. Ежедневно десерта е кумбаста. Сега вече го забравихме, правим малко по-модерни деликатеси. А тази рецепта откъде я знаете? Тази рецепта я знам от майка си. Приготвяха я. Въпреки, че също е много евтина, но при малко по-специални случаи. За ежедневието само печена тиква и кумбаста. Иначе са по-официални случаи се приготвяше. Но чувствам, че и младите сега я харесват и даже я правят и за посрещане на гости, за празнуване на някои дни. И тъй. Тиквата я използват много за лекуване на болни бъбрици, за подсилване на децата през зимата, като няма други плодове, то сега вече по магазините всичко има, но всичко е с много хроникали произведено, а пък тиквата не се нуждае от никакви грижи. През годин, през лятото може само един-два пъти да се напръска с някакъв инсектицид, против въшка или бълха, и едно-две поливки, най-много три поливки, каквото и сега горещо лятото. И няма абсолютно никаква грижа за тиквата и никакъв химикал няма в нея. И зато и се използва при рахитични деца, позаслабнали деца, така за усилване. Освен това и се използва и в козметиката. Напоследък много често се препоръчва да се направи маска с тиква на лицето, което изчиства лицето. И тъй. Тиквата е много ценен продукт. Въпреки, че дава се привес на другите, но тиквата специално в Драгижево се отглежда в големи количества. А използвате ли тук за основно ястие? По някои села готвят с нея, примерно, рис или други? За основно ястие се използва друг вид тиква, домакинска тиква. Тя се казва съкъска, домакинската тиква. Те са много вид съкъска с много сортови, по-така дълги, по-така тумбести. И тя се използва, от нея се прави абсолютно всякакво ядене. Тиква с рис, мусъка с кайма и с тиквичка, тиквички изцепени на половината и залбани се пълнят с кайма и сърцевината от тиквичките и всевъзможни други неща. Даже когато пролет няма, ранна пролет,
понеже тиквичките стават от зеленчуковите сравнително най-рано, може да се направи на някои в някои места, му викат тиквеник, печени тикви на парчета, залети с прясно мляко, яйца, мазнинка и захар. В тъбата също и голям деликатес. Но още по-хубав става с и такава тиква да се направи. А иначе от тъс тиква основно ястие, не от другите сортове. Сега ще бъда готова. Малко. Голяма ли ще е тортата? Ами, не са много големи. То зависи колко хора ще посрещне с нея и за каква цел се прави, когато с придомашни условия, така средно, средностатистическа дете, така малко по-обикновена. Отгоре може да се направи абсолютно всякаква гарнитура. От сметанов крем, само с орехки, с пудра захар. Може да се украси с разни плодове, изсъдени от компоти. Или шоколад. Каквито и. И шоколад, да, насърган шоколад отгоре също върви. Трябва да кажа, че за първи път снимаме такава рецепта. Да, почти не са прави. Почти не са прави. И аз имам един такъв случай, едни мои племеници минаха и аз ги почерпих. И те я харесаха и защото ми се обадиха да им дай рецептата. След три дена ми вика, еди кой си имаш юбилей, направихме я в тройна доза, занесохме я и всички много я харесаха и взеха рецептата. Ето как се разпространява. Сигурно трябва да се съхранява в хладилник, да се стегне. След като я направя, една нощ трябва да стои в хладилника. Първо да се напоят парчетата бисквитените с сока на и да се стегне тиквата. Тиквата също и тя се стяга от студеното. И цялата. Но не се слага мазнина, не се пече. Сега и тези работи са така по-трудоемки, ама то човек пък като спести печенето и други неща. Аз съм се нагласила тук продуктите, всичко са мери с чаша. Оригиналната рецепта е чаша захар за карамелизирането, чаша галета, чаша с чукани орехи. И съм нагласила за отгоре орехи, въпреки че отгоре може да се направи с някакъв крем. И вътре вече малко канела, може и някои други така вкусител да се сложи. Примерно да се настържи лимонче, ванилийка и други неща. Но нали решихме, че трябва да бъде най-ефтената, пък най-ефектната. И зато и решихме само с подръчни продукти да работим. Смятам вече, че всичките ги начупих. Лесното е той, че домакинята може да си работи много други неща, докато тиквата ври, след той докато изтини, също си шета нещо из къщи и накрая обърква и то. Да акцентираме върху това, че тиквата трябва да е студена, да, когато се смесва. Да, студена, да, защото може да разкашкави, ако е топла, може да разкашкави. Ами начупила съм го вече, смятам, че е достатъчно. Сега слагам галетата. Една чаша галета с една чаша меря всичко, което трябва да се сложи в тортата. Посипвам с малко канела. Смокините ще ги сложа най-после, като умеся. Смокините не са ли характерни повече за Южна България? Изненадана съм, че тук отглеждате. Отглежда се. Те са топливо растение и се отглежда в по-топлите райони. Обаче Драгишево и друг път те съм го казвала, че има един микроклимат, който се равнява с Петришкия, на Петрич.
тук става, никъде в, на друго място в България не става толкова срано черешите. В Драгишево за Кирил и Методия вече черешите са свършили. Всичко става много рано, защото има един хълм над Драгишево, казва се Градисци, който разделя Драгишево от Търново и пази западния вятър. И тук никога не може да има големи студове. До сега не сме запомнили големи бури да има. И всичко става. Нарови стават вкъщи. Имахме нарови, смокини, френско грозди. Сега вече малко ги позагубихме. Не живеем постоянно тук. Но всичко става. Ето вече дойде време да сложа тиквите. Трябва хубаво да се омеси. Да. Сега ще го объркам хубаво, както се бърка пита. Рецептата рядко се ползва. Предполагам, че който я опита и разбере как се правиш, обязателно ще си я направи, защото тези неща ги има във всяка къща, продуктите. И най-важното, че става много вкусна и се харесва от всички. Те младите сега са малко диетични, не едат какво да е, се диети пазят, но тя не е така много калорична. Моята майка, Бог да ви прости, беше ме предупредила да бъдат рязани. Нали, когато се прави запомен жито, за въобще за празници, житото се прави с рязани орехи. И тя ме предупреди, ще правиш тортата с рязани. За да се усеща. Но то рязането отнема много време. Пък сега, макар и пенсионерите да нямат много, нямат много работа, могат да си го позволят, но въпреки всичко, пак имаме ангажименти. Не можем така да отделим време да нарежем орехите и зато и ги начупвам малко на по-тука. Тук имам едно чукалце дървено съм донесла. Обикновено друг път с него чукам бисквитите, но стават много натрошени, стават като брашно и не е приятно, става като каша. Докато, когато се става мозаична тортата, по село малко патриархално се живее и през зимата ходим си по гости, чудим се с какво да изненадаме съседите, приятелите. Готово ли е тестото вече? Да, готово е. Мога да го местя, да. Сега в тази съдинка ще подредим тортичката. Тя изглежда малка, ама насища и нахранва много хора. Лесно се оформя, не е трудно. Не, защото не е гъста. Не е трудно за приготвяне, за оформяне. Особено когато се направи крем, той много бързо се прави сметановия крем. Когато се направи крем, така замаскирва всички неудачи на домакинята при правенето.
Ами смятам, че горе-долу се оформи. Сега аз ще сложа първо орехите, въпреки че е възприето орехите най-отгоре да се слагат, но аз ги слагам като подложка на пудрата, защото ако сложа пудра захар върху тестото, тестото ще уводни захарата и няма да. Тук може да се украси с плодове. Сложила съм малко повече орехи, така да има. Тук може да се сложи някой карамелизиран цвят, да стане по-красива. И най-накрая слагам и пудра захар отгоре. Захар допълнително ще услади продукта. Да. Освен чашата захар, която сега, ако вкъщи предпочитат да няма толкова захар, или младите не едат захар, у дома и те иде. Може отгоре да бъде само с орехи. Да не се слага захар, но захарта така прикрива всичко. И... Мисля, че се получи много добре. Да. Уважаеми зрители, на масата пред нас виждате две торти. Те са по една и съща рецепта, но решихме да ви покажем и двете, за да видите два различни начина на аранжиране на тази торта. Тази торта е приготвена снощи, е престояла, както каза госпожа Йоргова, една нощ в хладилника. Готова е да бъде сервирана. Готова е за нека да видим и как изглежда отвътре тортата. Да, отгоре съм сложила сметанов крем и върху него съм съргала малко шоколад, съвсем малко. Ще ви отрежа по едно пърче да я опитете сега. Би трябвало да се разпилява. Тази смес, виждам, има и... Парченце да, плод. Тук съм сложила парченце от смекинята. Като растение, което по-рядко се среща в България, но в Драгишево е много, много разпространено. У дома, например, има 6 големи храста. Хайде още едно парченце или още венки да сложа. Те ще бъдат да ги опитате. Тя като предстои още един ден става абсолютно така, абсолютно твърда и по-вкусна. На самия финал сме на предаването, както и на приготвянето на тази рецепта, с която приключваме за днес. Благодаря ви сърдечно за това, което показахте. Беше хубава изненада за нас, вероятно и за зрителите. Много приятно да работя с вас. Да нови хареса. И едно пожелание към зрителите. Към зрителите да са всички здрави и да използват само такива не много калорични, произведени в собствената градина продукти. За торта и за готвени, за салати и за всичко друго. Да бъдем по-здрави. Дано да е така, да бъде. Торта с тиква. Необходими продукти. Тиква 500 грама. Захар 1 чайна чаша за карамелизиране на тиквата. Вода 1 чайна чаша. Обикновени бисквити 2 пакета. 1 чайна чаша. Галета 1 чайна чаша. Канела, ванилия, плодово сладко по желание. Орехи, сметана или пудра захар за поръсване върху тортата. Намирам се на самия финал на днешния брой на Фолклорна трапеза. Надявам се, че и днес бяхме интересни и полезни за всички, които ценят българските кулинарни и музикални традиции. Разделяме се! До следващата седмица, когато ще излучим още няколко рецепти от Великотърновския край. За днес довиждане и хубава седмица!